Много добре. Снимаме. Снимаме. Аз съм го натиснал, това върви. Няма да се приближавам към него. Ако искаш да се приближа. Не. Не си. Чай, запаля на цигара си. И да гледам. То зум, що се увеличава постоянно? Не знам да. Я да видим връщето. Охо, Нека да дава. Днеска е нашия ден, да покажем пълния кокан. Къде е кокана? Няма го. Няма го кокана. После кокана. После кокана. Сега е гощен ход. Спокойно. Вади риба с въдица Лазар. Макс. Бай Лазар. Какво беше това? Какъв Лазар беше? Power Max. Power Max. Power Max. Кучи марка. Той някъде беше близо. Power Max. На него пише, че 7 кг мъртва тежест може да издържи. Айде да видим сега на кошерилата колко е голямо. Така и ще навидаваш тяга. Сега дай долу поискаш. Няма да дигаш просто горе. Точно за такава тяга говорим. Тежко излиза, тежко. Така. Тежко излиза, Аванс, нали хлабал? Хлабал. Не е от най-хлабавите. Нищо. Точно това е, че Баян взима пък не е от най-хлабавите. Ние сме тука. Аре, чичо сом искам, сом. Кот дойде. Кот дойде. И бяла риба. Хаджия не махнаджия. И цацата и риба да излезе и нас комирия и тя е тук 3 кила. Да. Кажи мама е да е ба. Кажи. О. Вълната е сериозна. И рибата е сериозна. Така, екипа. Снимачният работи. Снимачният екип. Така, авансът. Да се види. Шимано. И така. Ще въртя постоянно, ме усети рибата. Сиди като талпата. Иде въртя постоянно. Без да въртиш, леко е дигай, пак навърти и пак дигай. Така. Бавничко. Бавничко да се умори. Да видим какво е това чудо. Да се умори. Пъни отдолу, лекичко. Не е уморено още. Не. Голямото говедо. Кой е аванс надолу? Не бе. Твори, гледай ко прави. Защо е идеално? Пък тука. Мъля ръката. Няма да му даш... Няма да стегаш аванс. Не, аванса не го барам. Карай се наред и толкова. Пръта няма да Пръта, къде отиваш ти? Лазаре. Лазаре, а? Бай Лазар. Бай Лазар. За какво сме дали толкова пари? За Бай Лазар. Гледах мама ти да е пана. Тягаме... Бърза бе. Нямаме бърза работа. Това не са бърза, защото е дойна въпляр. Ние не знаем къде е закачен. Той е закачен за мостак. Бавничко. Много бавничко. Няма го натягаш, много моля. Няма. Битката е твоя. Днеска е нашия ден. Днеска ще напълним кокана. Снимаш ли? Да. Снимам вълната. Само това ли снимаш?
То се вижда. Аванса го снимахме. Кажеш това. Каже долу възелчето, тогава ще отиваме долу. Така, гегата е много яка и огъната. Снимаме. Аванса жужи. Постоянно. Не спира. Къде отива? Браво. Извади ми се тръгваме, няма проблем. Веднага! Нямаме ник пара. Морим го вече цели 6 минути. 6 минути да излиза. Добре, напред сме с материала. Умаляме ръчицата бая, между другото. Нямаме и нож. Да държиш там. Уния как ги варят мерлините. Да не мислиш, че е лесно. Мамо. Искаш голяма риба, сега нати. Прибуди се с нея. Това е голямата риба. Това е голямата риба. Палеш пък. Ще запали аванса ли? Тя го запаля. Това ще мана, ако не издържи, направо ще го хвърля водата. Ще издържи, шимано. Направо ще го хвърля водата. Пука сега. Пука. Стигли. Въди си риба. Да походим на риба. Това е. Снимачният екип тук. Покажи Целия антураж. Колко е вече изморен тук. Нашият герой. Герой е изморен. Обаче вади риба. Лодка 3.20. Риба 3.20. Мотор Honda 8 коня. Герой е на кармата, вади. На носа не е на кармата. Ще се измори. Има свус по конеца. И видно такова ми се струва. Толкова е дълъг. Мама ти да е бака, ти си, бе. Ще го тормозиш доста време. Не са жег, бе. Може да продължи битката над половин час. Пази си силичките. Въпросът е да не го отървем. Дано да не го отървем, Да защото... натигнем аванса и... О, никакъв аванс не парам. Битката вече е в 8-та минута. 8-та минута. За сега не сме видяли рибата. За сега сме много далеко. Още не сме на възела. Като стигнем на възела, тогава може да гледаме рибата. И сме далеко от възела. До възела има около 15 метра. Давай, моите обич. Наближаваме моментът на истината. С хубавата риба. О, чакай, какво изкуче? Значи да изкуче. Имам чувство, че като дойде по-нагоре и почва да се... Сама приближаваме към скалите отзад. Шиманото ни спира да върти. И ето 8 минути и 42 секунди. Оп. Охо. Воблерът е Баздей. О, как се развива. Модел Детлок. Баздей кафевия. Цвят кафяв с червен корем. Чичо Баздей е това. Чичо Баздей от предния клип. Участваш в клип номер 1. Да видим сега. Скоро резултатът ще е на лице. Чичо Баздей ги разпра днес. 9 минути и 17 секунди. И така, дами и господа, още няма риба. И е голяма. Не, като е набера, като е дигна до определено положение, има забия веднага надолу. Трябва да се умори. Ще се умори.
грибото в главата. Мен не ми харесва. Трябваше мръднало. Чичопас, умаля ми китка, рамо, всичко. Нали си мускуляга? Гошко Върхаря. От родата на Краси Върхаря. Старозагорският Върхар. Някой звъни, но в неподходящ момент. На моя телефон? Не, на моя. С Шиманото трябва да смажи малко да не се запали. Направо му трябва смазка на това Шимано, бе. Ако закади, значи работата е сериозна. Виж, за да не замориш, просто я дръж. Известно време я дръж. На едно място, без да я такова. Тя не е надолу. Определено. Само дръж пръта. Тя да се напъва надолу. Ти да се напъваш, тя да се напъва. Да. Ако виждаш, че почва да охлапа, тогава я навърти. Тя на държи на... Жаваме сме. Не, трябваше мръднало да бъде. Няма да е малка Аз рилата. леко барнах шпулата, като барнах шпулата, направо пръста ми завъртя, разбираш, не, аз смисъл да е барам тази. Няма да пипаш. Макарата ще бие през ръцете. Да. Ще го дадеш в червения врат. Хайде на... Чичо, баз дей, направо ги разпра. Ако ги набарала. Парасенче. Видимо, даже кръвна. Не е хубаво майка да излезе много навън. 16 метра сме. То накара бързо. Шиманото няма грешка. Тя е под нас. Кое? Рибата е под нас и я показва. Не може да я покаже. Не е възможно да я покаже. Ке, върти си постоянно. Кое? Върти си постоянно. Оп. Гледай как засилва от време на време даже. Да, бе. Това дед викаш ти, само я придържам и тя сама си дърпа. Трябва да я уморим. Направо върди да я стрелям с нещо така отгоре. Мачетите кога ни трябва на две да я изкараме така отпред. За снимката да я съединяваме, да я липтим вънка. Охо, ето го възела. Да, възела е тук. Да не виж, може да снима. Ето снимаме, възелът е тук. Наближаваме. Тя ще се покаже и сега. Рибата се показва. Не, още. Трябва да се покаже всеки момент. Всеки момент. О, мехури! Мехури се показват, само че той е отстрани закачен, много лошо закачен. Не е много голямо, обаче е хубаво. Чакай, няма да бързам. Не дей бърза. Лошо е закачен, наближаваме брегът. Не искам на 10 килограма има. Лошо е закачен. Лошо затова толкова лошо. Да, затова те са вади. Иначе... Но е сон. Късмет. Късмета е на Гошо. Да. Твой е късмета. На баш майстора. Не колко кариер ще има вътре. Взема скепа, няма проблем. Само от към опашката ще взема. Ама нека съм. Да, ма наближаваме. Нищо наближаваме, бе. 16 метра е подната. Втори път се показва. Втори път се показва. Слус конеца да се ебе майка. Ето го. Пак се пуска надолу, обаче е близо до... Къде е закачено? Мале! Виждаш ли къде е закачено? Мале! Ти ще го направя Припирай го. Не, чакай. Мале. Много е рисковано. Много.
Тъй, че трябва да се умори много хубаво. Трябва да покажеш тиквата отгоре и чак тогава ще го прибера. Иначе рискуваме да го изтървем. Мале! Това на той за странична перка. Защо така, бе, миме? Защо така се хващаш? Да. Преди да се е уморил, ако сегне, смятай, че сме го изтървали. Трябва да легна отгоре и чак тогава. Снимаш ли? Да. 15 минута вече, 16-та минута от борбата. Героят е изморен, пуфти. И рибата и тя се уморява. Коремът е отгоре. Тя обърна корема. Което означава, че сме на моменти от истината. Още малко, обаче тя надебни и ние не е. Тя не дебни, гледа ни в очите. Гледа ни и иска да избяга. Но не, каза героят. Не! Те има два варианта. Единият да го засиля от към носа да я фана, единият от към От към пашката няма да разбере. От пашката е по-лесният вариант, защото иначе от към носа От към носа ще разбере, че му вкарваш кепа. и отгледаш се откачуваш на първата такова. От към опашката гледа да кипчосваш първия път. Трябва да ми застане. Ти я вкарваш и под лодка. Настрани я дърпай към теб. Трябва тук да й дойде главата. Ей тук да й дойде главата, да. Не делпа кепа достатъчно добре ти. Че много хубав е. Не дей бърза. Той се обновя вече. Насам. Ама и малко към лодка. Сегна я дръпна малко към него. Не. Ще идва, Ще дойде. Аз гледам за опасности отзад. Добра риба. Сега трябва да дойде към него. Да, ма виж как се дърпа. Малко нататък сега на чипрата нататък. Нататък на чипрата. Да. Ама много нататък. Много нататък. Много нататък, за да може да дойде при мен. Тя иначе няма да дойде. Завъртя се. Аз се завъртя. Голям цирк. Голям цирк. Мога да издирна, ще ти дам на една. Мога да издирна. По-наблизо до мен трябва. Ще я стървате. Да, така ще изтървем. Няма, не ще се предаде, още му трябва. Пак ти кукулка. Не ще се предаде. Много леко е хвана. Много. Тишина в залата. Смута е голям. Гробищата са пред нас. Или. Не знаеш. Много е лошо, когато на последния, на финалния Етап се издъниш. се издъниш. Тогава боли най-много. Много. Другия вариант е да го заложа отдолу и да го поема. Аре, Магелан, ти си по-шилов, не знам. Много бял корем. Хубавец. Карай го по-добре и ще виж, ще го карам в кеп. Малко по-добре да дойде. Айде, умаля. Моля. Yes! Ескът е дебел. Дебелко! Дебел! Дебел, а? Колко си дебел? Къде отиваш Дай, ти, лава, може би? А? Къде отиваш ти? Кепехме ли да? Вече е време да си ходим. Отли се. Така, няма. Нагоре сме вече. Нагоре.